това видео ще ви разкажа за Иван Куклата. Иван Иванов Куклата е дядото на моя прадядо Иван Ганев. Предполагаме, че той е роден в първата половина на 19 век, преди освобождението ни от турско робство в габровското село Кукля. За това изоставено село има отделно видео, което може да видите. Сега в Кукля няма постоянни жители. Известно е обаче, че в селата около Попово са се заселвали семейства от Дряновския и Еленския Балкан. Затова смятаме, че Иван Куклата напуска село Кукля и се преселва със семейството си в село Кръшно, Поповско. По-късно той се установява в село Казъл Мурат, старото име на Благоево. Там му се раждат две дъщери – Величка и Яна. Първата, Величка, останала в Писанец и там се омъжила. Турският баши Бозук и черкезите нападат и запалват Казъл Мурат и това е причината моят прадядо Иван Куклев да тръгне да бяга от селото заедно с всичките останали жители. Това бягство е свързано с драматичното раждане на втората му дъщеря Яна. В тежките условия майката умира. Новороденото, подобно на нея, също е между живота и смъртта. В суматохата от бягството към Писанец, Иван Куклата оставя бебето, защото мисли, че е починало. Яна е намерена в последствие от чужденец, вероятно специалист от барон Хиршовата железница. Той спасява детето, а по-късно, след края на руско-турската война, Яна създава семейство в разградското село Балкански. Иван Иванов стига до село Писанец с всичко, което притежава. Цели 40 каруци пълни с покъшнина и много добитък. Останал вдовец, той се задумява повторно, като от втората си жена има още две дъщери – Дона и Станка. След 1878 година много земеделски земи се освобождават и Иван с цялата си челяд се премества в село Кръшно, защото в Писанец имало много баири, което не било подходящо за земеделието. Кръшно става родното място на моя прадядо Иван Ганев. Оттам, за повече земя, Иван Куклев отново се преселва с двете си дъщери и техните семейства в Гьокчесо, днешното село Синя вода. В Синя вода, в края на 19 век, Иван Иванов вече е собственик на около 400 декара земеделска земя и 1000 глави добитък – коне, крави, овце и птици. Притежава воденица и 50 декара бахча, зеленчукова градина до брега на реката. Семейството произвежда всичката си необходима храна по традициите на българското земеделие. Много зърнени култури, фураж за животните, плодове и зеленчуци. Иван бил предприемчив, богат. Често ставал поръчител на бедни хора, които имали заеми от банката за закупуване на ниви. Когато обаче те не можели да платят дълговете си, банките идвали при него като техен поръчител. Така дядо Иван Куклата се разорява, въпреки че семейството му може би е било най-богатото в селото. Двете дъщери, Станка и Дона, се скарват заради баща си. Когато бирниците идват и изземват всичко, Дона моли Станка да помогне да се изплатят дълговете на баща им, но тя отказва. Сега ще разкажа една интересна традиция. Когато бирниците броили овцете и агнетата, за да ги вземат, внучката на Иван, Пена, се разплакала. Бирниците попитали защо плаче това дете и Иван им казал, че плаче за агънцето си. То било първото агънце, което се родило, а тя първородната дъщеря. Защото тя кихнала първа на Василев ден, на Нова година, агънцето било наречено да е нейно. За да спре да плаче, бирниците върнали агънцето, то било женско и от него завъдили ново стадо овце. За съжаление, не е известен краят на житейския път на Иван Иванов Куклата. От историята му установяваме, че животът на нашите предци в края на 19 век не е бил никак лесен. Българският народ преминавал през всевъзможни премеждия. Непрекъснатите гонения на турския баши Бозук карали мирните жители постоянно да се месят, което направил и моят
прадядо. На слайда ще забележите речник от непознати думи, които срещнахте по-горе в текста. Благодаря за вниманието.